Сега ще ви кажа рецептата на една бърза риба хек в микровълнова. Изчиствате и нарезвате рибата, я нарежете. След това една глава червен лук нарезвате отгоре и след това поръсвате с олио. Може да слагате и други зеленчуци, каквито пожелаете. Аз ползвам само пресичани домати от буркан. Това са чушки и домати, нарезани и стерилизирани. След това слагате в микровълновата за 15 минути и през това време отиваме да си направим една картофена салатка, която ще бъде от сварени картофи, прас, сол, олио, оцет и червен пипер. Изваждаме вече рибката и я пробваме с виличка дали е сварена. И ето я вече готова порцията риба хек на микровълнова с салата от картофи.